Кои сте вие и какво правите в България? Казвам се Хенрих. Тук сме за фестивала по улични изкуства OnFest в София. Откъде сте? Аз съм от Дания. Тук ще поработим малко с местните. И двамата ли сте от Дания? Не, аз съм от Италия. Казвам се Марио. Вие сте улични артисти. Да, ние сме графити артисти и рисуваме с спрей. Наричате се артисти, Да, но много хора, особено тук в България, смятат, че вие сте престъпници, да, престъпници, вандали. хулигани. Да бъдеш хулиган е нещо много различно от това да правиш графити. Каква е разликата? Разликата е, че хулиганството е свързано с насилие, а графитите, без значение дали са легални или не са си просто графити и нямат нищо общо с насилието. Това е просто изкуство, не е насилие. Вие сте част от бъдещето. От вашето бъдеще? Да, включително от това на България. Да, разбира се, ние сме част от бъдещето на целия свят. Графитите са едно от най-дълготрайните движения в изкуството, което продължава да привлича и да се развива. Появило се е някъде през 70-те и кой тогава е предполагал, че един ден графитите ще стигнат до галериите, както е днес. И ако хората все още смятат, че графити артистите са за затвора, то това говори за много ограничено мислене. Какво знаете за миналото на България? За миналото? Да. О, това е доста труден въпрос. Не знам историята. И аз не знам нищо за историята на България. Искам да ви покажа нещо. Вероятно вече сте чували за това. Виждал съм го в интернет. Това тук ли е? Беше тук. Беше? Вече е почистено? Това рисунка ли е? Това е статуя. Знаете ли какво е това? Това е паметник на руската съветска армия, тук в България. Строен е след Втората световна война. И някой го е изрисувал като Супермен? Познавате ли ги? Да, разбира се. Какво пише отдолу? Крак с времето. Крак с времето. Не съм много сигурен как да го тълкувам, но мисля, че е забавно. Питам ви, защото това нещо тук стана голям скандал. Голям скандал? Очевидно този, който го е направил, е имал специално мнение за значението на този паметник. Каква всъщност е вашата връзка с Русия? Връзката ни е от много години. Комунизмът дойде оттам. Все още ги наричаме наши братя. Наричате ги свои братя? Сутринта пътувах в едно такси. Шофьорът си беше сложил снимка на Путин на стъклото. Интересно. И чудех се защо е това. Русия си е Русия, тук е България. Лично аз не бих направил това с паметника, защото за мен графитите нямат нищо общо с политиката. Но когато погледна тази снимка, ако трябва да съм честен, караме да се усмихвам. Снощи бяхме с една компания в една кръчма, веднага след като пристигнахме. Ядохме българска храна и пихме... Да, разбира се. Сигурно и чалга. Знаеш ли какво е чалга? Все още не, но знаете ли, бил съм в Русия няколко пъти и забелязах, че българите, точно като руснаците, знаят как да пият. Мислиш ли? А ти самият не знаеш как да пиеш, или? Абе, преди да отида в Русия и да дойда тук си, мислех, че знам. Но тук разбра нещо ново за себе си. Да, осъзнах, че никога не съм знаел какво означава да пиеш.
this is for souvenir. What is for rakia? For a rakia, yes. For rakia. Whiskey only. Whiskey only. Ah, look. This is time for rakia. You could buy some if you want. You could buy some. Сега отиваме малко в андерграунда. В андерграунда? Харесваш ли такива места? Харесва ми навсякъде. Целите сте в татуировки. Да. Какво е това? Змия ли? Това е ангел. Змия, ангел, то е едно и също. Говориш ми за жени. Жени? Ти го каза това, не аз. И като заговорихме за жени, майка ми сигурно ще ме намрази, че го казвам по телевизията, но знаете ли, аз разбирам мъжете, но една жена никога не може да разбере друга жена. Жените, те са луди. Не се разбират помежду си. Не, когато един мъж направи нещо, другите мъже го разбират, но когато жена направи нещо, другите жени не я разбират. Те самите помежду си не се разбират. Те са толкова индивидуални. Уникални, непредсказуеми. Да, те са непредсказуеми същества. Знаете ли, някой трябва да пренапише Библията, защото там се казва, че жената е дар, подарък за мъжа. Но не съм сигурен обаче дали това е точно така. No. It's all a joke. It's all a joke, please. Okay, I like that. Май бяхме тръгнали за андерграунда. Да, пътуваме натам. Отиваме.